Слава да благодарим и Ти, Господи. Благодарим и Ти, че ни събра отново на вечерна молитва. Благодарим и Ти, Господи, то я верен до смърт, че изпи тая горчива чаша, която ние трябваше да пиеме. Благодарим и Ти, Господи, за всичко, което направи за нас. Благодарим и Ти, че ни привлече към себе си. Благодарим и Ти, че ни откри истината за вечния живот, за да не бъдем без надежда като на вярващите. Ние твърдо сме убедени, че Ти си жив, че Ти си посред нас, че Ти ще ни ръководиш и тази вечер. Ние ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята кръв, за Твоята жертва като агнец Божий за греховете на мнозина. И вярваме, че за всеки един от нас молим Те да ни помилваш, да ни дадеш сили, да ни укрепиш със сила, със вяра, да уповаваме до край, за да наследим вечния живот и да бъдем там, където си Ти, където са Твоите ангели, където са светиите и където няма скръб, няма войни, няма ужаси, но има мир, има радост, има лекуване в Божието име. Господи, прости ни, каквото съгрешихме, с думи, мисли и дела, волно и неволно. Бъди с нас в това служение. Ръководи ни, помагай ни. Пази ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Ръководи ни, Души Святи, в Твоите ръце оставяме. Душите си, духовете си и телата си и Те молим. Посети ни със силата си отгоре. Души Святи, изпълни ни със силата си от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни. И всички болесни, зли и нечисти духове, напуснете това събрание. Амин. Напуснете телата ни, Амин. Напуснете душите ни, Амин. Напуснете духовете ни. Амин. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. В името на Исус. Амин. Великая любовь.
Dar examen te lovi, hleb na život od nebesa, srca si čaša daši, smrta ti tajka pomena, smrta ti tajka Bye.
всички бедни ще влязат, мир, радост и покой, скръп, болести ще изчезнат, ще ги премахне той. Слава, почит и глас, душе Yeah.
ще помоля. Лука 22 глава, пан чети Лука 22. Наближаваше празник безквасници, наречен Пасха, а първосвещениците и книжниците диреха как да го погубят, защото се бояха от народа. И влезе сатаната в Юда, наречен Искариот, един от числото на 12-те. И той отиде и се наговори с първосвещениците и войводите, как да им го предаде. Те се зарадваха и се споразумяха да му дадат пари. И той обеща и търсеше годно време да им го предаде, не пред народа. И настана денят безквасници, когато трябваше да се заколи пасхалното агне. И прати Исус Петра и Йоанна, като им рече: идете, пригответе ми пасха, за да ядем. А те му рекоха: де искаш да ти приготвим? Той им отговори: ето, като влезете в града, ще ви срещне човек, който носи стомна с вода. Идете след него в къщата, дето влезе, и кажете на стопанина на къщата: учителят ти каза, де е стаята, в която да ядем, която да ям пасхата с учениците. И той ще ви покаже горница голяма, послана, там пригответе. Като отидаха, намериха, както им беше казал, и приготвиха пасхата. И когато настана часът, той седна на трапезата и 12-те апостоли с него. И им рече: от сърце пожелах да ям с вас тая пасха, преди да пострадам. Понеже, казвам ви, няма вече да я ям, докле тя се не извърши в Царството Божие. И като взе чашата и благодари, рече: вземете, яще, и раздайте помежду си, защото, казвам ви, няма да пия от лозовия плод, докле не дойде Царството Божие. И като взе хляб и благодари, преломи и им даде, казвайки: това е моето тяло, което за вас се дава. Това правете за мой спомен. Също взе и чашата след вечеря, като рече: тая чаша е новият завет с моята кръв, която за вас се пролива. Но ето, ръката на тогова, който ме предава, е с мене на трапезата. Проче син човешки отива, според както е определено, но горко на оня човек, чрез когото се предава. И те почнаха да се питат помежду си: кой ли ще е от тях оня, който ще направи това? А имаше и препирня помежду им, кой от тях да се смята за по-голям. А той им рече: царете на езичниците господаруват над тях, а ония, които ги владеят, благодетели се наричат. А вие не дейте тъй, но по-големият между вас да бъде като по-малкият, и който началствува да бъде като ония, който слугува. Защото кой е по-голям, който седи на трапезата ли, или който слугува? Не е ли оня, който седи? Пак аз съм среди вас като прислужник. Но вие сте, които устояхте с мене в моите напасти. И аз ви завещавам, както ми завеща моят отец, царство, за да ядете и пиете на трапезата ми в моето царство и да седнете на престоли, да съдите 12-те колена Израилеви. И рече Господ: Симоне, Симоне, ето сатаната поиска да ви сее като пшеница, но аз се молих за тебе да не
оскъднее вярата ти и ти някога, кога се обърнеш, утвърди братята си. Той му отговори: Господи, готов съм да отида с тебе и в тъмница, и на смърт. Но той рече: казвам ти, Петре, не ще пропее днес петел, преди ти три пъти да се отречеш, че ме познаваш. И рече им: когато ви пратих без кесия и без торба и без обуща, останахте ли лишени от нещо? Те отговориха: от нищо. Тогава им рече: но сега, който има кесия, нека я вземе, тъй също и торба, а който няма, нека продаде дрехата си и да купи нож. Защото, казвам ви, върху мене трябва да се изпълни и това писано. И към беззаконници беше причислен. Понеже това, що се отнася до мене, се привършва. Те рекоха: Господи, ето тук има два ножа. Той им отвърна: достатъчно са. И като излезе, тръгна както обикновено за Елеонската планина. След него тръгнаха и учениците му. А като дойде на мястото, рече им: молете се да не паднете в изкушение. И той се отдели от тях, до един хвърли камък, па преклони колене и се молеше, като казваше: Отче, да щеше да отклониш от мене тая чаша, но нека бъде не моята воля, а твоята. И яви му се ангел от небето и го подкрепеше. И понеже се намираше във вътрешна борба, молеше се по-усърдно, а потта му беше като кървави капки, падащи на земята. Като стана от молитва, дойде при учениците и ги намери заспали от тъга и рече им: защо спите? Станете и се молете, за да не паднете в изкушение. Докле още говореше той, ето тълпа, а пред нея вървеше един от 12-те, наричан Юда, който се приближи до Исуса, за да го целуне, понеже такъв знак им беше дал. Когато целуна той е, а Исус му рече: Юдо, с целуване ли предаваш сина човечески? Тия, които бяха с него, като видяха какво ще стане, рекоха му: Господи, да ударим ли с нож? И един от тях удари слугата на първосвещеника и му отряза дясното ухо. Отговори Исус и рече: оставете, спрете се. И като се допря до ухото му, изцери го. А на първосвещениците и началниците на храма и на стареите, които бяха надошли против него, Исус рече: като на разбойник сте излезли с ножове и колове, за да ме хванете. Всеки ден бивах с вас в храма и не дигнахте ръка срещу мене. Но сега е ваше време и властта на мрака. Като го хванаха, поведоха го и заведоха го в дома на първосвещеника, а Петър следваше отдалеч. Когато накладоха огън сред двора и седнаха на едно, седеше и Петър между тях. Една слугиня, като го видя, седнал срещу светлината, взря се в него и рече: и той я беше с него. Но той се отрече от него, като каза: жено, не го познавам. След малко друг един, като го видя, рече: и ти си от тях. Но Петър отвърна: човече, не съм. А като се мина около час време, друг някой взе да твърди, като казваше: наистина и той е с него беше, защото е галилеец. Но Петър рече: човече, не зная какво говориш. И веднага, докле още говориш той, петелът пропя. Тогава Господ, като се обърна, погледна Петра и Петър си спомни думите на Господа, както му беше казал: преди още петел да пропее, ти три пъти ще се отречеш от мене. И като излезе вън, горко плака.
Човеците, които държаха Исуса, ругаеха го и го биеха. И като го забулиха, удряха го по лицето и го питаха: «Проречи, кой те удари?» И много други хули казваха против него. А щом се съмна, събраха се старейте народни, първосвещениците и книжниците и го въведоха в Синедриона си и казаха: «Ако си ти Христос, кажи ни!» Той им отговори: «Ако ви кажа, няма да повярвате. Ако и пък и попитам, няма да ми отговорите, нито да ме пуснете. От сега Син човечески ще седне отдясно на Божията сила». И всички рекоха: «И тъй ти ли си Син Божий?» Той им отговори: «Вие казвате, че съм аз». А те рекоха: «Какво свидетелство ни трябва още? Ние сами чухме от устата му». 17 глава от Йоанна. Които не могат да стоят, да седнат, защото има някои, които не могат да стоят. Това като каза Исус, вдигна очи към небето и рече: «Отче, дойде часът, прослави сина си, за да те прослави и син ти, според както си му дал власт над всяка плът, та чрез всичко, що си му дал, да даде тям живот вечен. А вечен живот е това, да познават теб единния, истинен Бог и пратения от теб Исус Христос. Аз те прославих на земята, свърших делото, що ми бе дал да изпълни. И сега прослави ме ти, Отче, от тебе самия със славата, що имах от тебе преди свят да бъде. Явих твоето име на човеците, които си ми дал от света. Те бяха твои, ти ми ги даде и спазиха твоето слово. Сега разбраха, че всичко, що си ми дал, е от тебе, защото словата, що ми си ми дал, предадох им ги и те приеха и разбраха наистина, че съм от тебе излязъл и повярваха, че ти си ме пратил. Аз за тях се моля, не за цял свят се моля, а за тях, които си ми дал, защото са твои. И всичко мое е твое и твоето мое. И се прославих в тях. Не съм вече в света, но те са в света. А аз ида при тебе, Отче Свети. Опази ги в твоето име. Тях, които си ми дал, за да бъдат едно, както сме и ние. Когато бях с тях на света, аз ги пазех в твоето име. Уния, които си ми дал, опазих и никой от тях не погина, освен погибелния син, за да се сбъдне писанието. А сега идам при тебе и казвам това в света, за да имат в себе си моята радост пълна. Аз им предадох твоето слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Не се моля да ги вземеш от света, но да ги опазиш от злото. Те не са от света, както и аз не съм от него. Освети ги чрез твоята истина, твоето слово е истина. Както ти мен прати в света, и аз ги пратих в света. И за тях аз просветявам себе си, та и те да бъдат осветени чрез истина. И не само за тях се моля, но и за уния, които по тяхно слово повярват в мен. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, тъй и те да бъдат нас едно, да повярва светът, че ти си ме пратил. И славата, която ми бе дал, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. И аз съм тях, и ти в мен, за да бъдат в пълно единство и за да познае светът, че ти си ме пратил и си ги възлюбил, както мене възлюбил. Отче, тие, които си ми дал, желая и те да бъдат с мен там, дето съм аз, за да гледат моята слава, що си ми дал, защото ме възлюби, преди свят да се създаде. Отче праведни, светът те не позна, но аз те познах. И тие познаха, че ти си ме пратил. И явих им твоето име и ще явя, та любовта, с която си ме възлюбил, в тях да бъде и аз в тях. Алилуя! Господи Боже,
желаем да се обърнем към Теб, нашия молитвеник, който непрекъснато се моли за всеки от нас. А ние сега да отговорим с множеството искрени в сърцата ни молитви към Тебе за Неговото здраве, за равновесието на Неговото кръвно налягане. Господи, за продължаване на времето, в което да сме заедно и да се радваме на Твоето присъствие, когато сме заедно, Господи. Много, много от дълбочината на сърцата си се обръщаме към Те, Боже. И Те молим, посети ни, Господи, в този момент. И бъди с нас нататък до края на службата, а и след това да бъдем заедно с Тебе, Господи, така както ето Божия угодник, тук Твоя възлюбен приятел измежду всичките ученик. Всички са Ти били възлюбени, но този по специален начин, защото е бил още дете, когато е бил край Тебе и се учил от всичко Твое. Благодарим Ти, Господи, за това слово, което ни даде. И то ни подсеща, че непрекъснато трябва да Те търсим и Ти да бъдеш в нас, и ние да бъдем в Тебе. Да, Господи. Желаем Твоето присъствие, Господи, защото в Него не може да има бесове. Когато е Твоето присъствие тук, в нас и сред нас, не може да има болести. Когато е Твоето присъствие при нас, Господи, не може да има неправди, не може да има война, не може да има всякакви измами и заблуди, изкористявания и всяко друго нещо. Ние желаем да живеем в Твоето царство още сега, тук, докато сме на земята, да не се обличаме от света и по никакъв начин да не се поддаваме на провокациите на света, на вражеските духовни сили, които непрекъснато ни се опитват да ни отклонят от Твоето Слово, от Твоите истини, от Твоята светлина, Господи. И сега Те молим още веднъж и за напред продължаваме да се молим. Въздай здраве на брат Петър. Нека и сегашния момент, и следващо време, да има пълно равновесие на кръвното ни. Да бъде устойчив телесно и краката му да са стабилни. Той е здрав, с здрава структура. Благодарим Ти, Господи, за това, което си му дал до сега. Молим Ти и за напред. Дръж го здрав, Господи. Тук, когато Ти си преценил, но ние искаме още време, защото искаме да укрепнем във вярата Божия. А Той ни помага за това, за да се приближим до спасението, което си приготвил за всеки един от нас. Алелуя! Благодарим Ти за всичко и Те молим, укрепи го сега. Алелуя! От Твоите дарове Ти си предвидел за него, но усили ги, укрепи ги, въздай му здраве според Твоята чудна милост и благодат. Въздай на нас здраве, въздай ни вяра, Господи. Укрепи вниманието ни да внимаваме в Твоето Слово, в хвалението да внимаваме, да се отдаваме на Твоето присъствие тук и сега и занапред, Господи. До идването на Твоето царство, да бъдем участници в Него, Господи, с пълна радост. Зарадвай ни в тия моменти, Господи. Зарадвай ни с Твоето присъствие и чрез Твоето тяло, и чрез Твоята кръв. В следващото време, когато се каним да приемем Твоето тяло и Твоята кръв, Господи, за да ни бъдат за вечен живот, за здраве, за благословение, за освещение и за вечен живот сега и за напред. Амин. Амин. Две видения има, нека да ги чуем. Така. Брат Петър, идвам. Значи виждам една линейка, първото видение. Работеш вулкан. И второто един мъж.
той носи поднос с много ябълки. Молихме се за укрепване на вярата и за твоето здраве. Много добре. А брат Панчо има две видения, ако може да ти ги кажеш. Да, кажи, Панчо. Една линейка с работещ буркан, бърза помощ. Ами много, не знам, обикновено на мене пулса ми е забавен, обаче сега беше като картечница. И второто видение, един мъж носи поднос с шарени ябълки. С шарени ябълки, много ябълки, така си. Ами малко прекалиш. Поста реших да поста три мирене. Петък, четвъртък, петък и събота. Нека да направим отричането. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам пред Теб с вяра. Идвам пред Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Върху... Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или поради грехове на мои роднини. Или поради грехове на мои роднини. Унищожи го, Господи. Унищожи го, Господи. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Проклятия. Проклятия. Проклови. Проклови. Моля Те, унищожи ги, Господи. Моля Те, унищожи ги, Господи. Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Син човечески ще унищожи делата на дявола. Син човечески ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе! Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе! С Твоите светли ангели! С Твоите светли ангели! И с всички свети! И с всички свети! И да гледам славата Ти! И да гледам славата Ти! Която Ти е била дадена! Която Ти е била дадена! Преди свет да съществува! Преди свят да съществува.
И затова те приемам. И затова те приемам. Мой личен освободител. Мой личен освободител. И те моля. И те моля. Освободи духа, душата и тялото ми. Освободи духа, душата и тялото ми. От всякакво демонично присъствие. От всякакво демонично присъствие. Приемам те за мой Господ и Спасител. Приемам те за мой Господ и Спасител. И те моля, спаси душата ми. И те моля, спаси душата ми. Приемам те за мой личен универсален лекар. Приемам те за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Изцери. Изцери. Духа, душата и тялото ми. Духа, душата и тялото ми. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ми прощаваш греховете. Благодаря ти, че ми прощаваш греховете. Благодаря ти, че изцеряваш духа, душата и тялото ми. Благодаря ти, че изцеряваш духа, душата и тялото ми. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Амин. Амин. Ще те молим и сега. Господи, молим ти да промениш Твоето небесно царство, да се смириш и да погледнеш милостиво на нуждите на Твоя народ. Помилвай, Господи, и цели, освободи и спаси Кристина. Амин. И освободи я от насилието на злите бесове. Амин. И цели, сестра Розалия. Амин. Молим ти за Мариан от Велико Търново. Тихни го от леглото. Молим ти за Стефана, биполярно разстройство. Молим ти за Кънчо, майка му и брат му. Молим ти за Ана и Цария от Паркинсона. Молим ти за Тодор, освободи го от главоболието. Молим ти за брат Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Молим ти за Петя и Цири коляното и окото й. Молим ти за Мери, Димитър и Иван. Молим ти за Таня, Стоян и Даниел. Молим ти за Василена, за защита. Молим ти за Надежда и Виктор, за дете. Молим ти за Валерия и Цирия и освободия, Господи. Молим ти за брат Наско и сестра Деси в Германия и за техния син Михаил. Молим ти за сестра Иванка и Ради в Гърция. Молим ти за брат Валерий, Юра, трите им деца, снаха им и внучето му в Германия. Молим ти за Цветан, за Лиляна и за Цветана. Молим ти за брат Методий и дъщерите му в САЩ. Молим ти за сестра Василка за изцеление. Молим ти за брат Георги и семейството му в САЩ. Молим ти за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Молим ти за брат Димитър, свещеник Димитър Станка и сина им Кирил в САЩ. Молим ти за сестра Мария Штурм, децата и внуците им в Германия. Молим ти за брат Никола, Росица, синовете им, снахите и внуците им в Чехия. Молим ти за сестра Хавина, боляща, може би и Терена, не съм я чул отдавна. За баща и майка и баба и дядо и в Англия. Молим ти за сестра ми Ана, внука и Тодор и съпругата му Кери. Молим ти за сестра Васка и сродниците им. Молим ти за сестра Натка от Ловеч. Милост за сестра Имела, Господи. Милост за сестра Петя, щитовидна жлеза. Милост за сестра Елия, щитовидна жлеза. Милост за сестра Гинка, Димитър Божидар и брати. Милост за сестра Кичка от Хасково. Милост за брат Павел, съпругата му и сестра Теодора и сестра му Теодора. Милост за сестра Хилда,
брат Йосиф, Зилма, Грета и Дора в Израел. Милост за Русица, Йонка и Ангел. Милост за сестра Юлия от Плевен. Милост за сестра Верка, Симеон, Павлолетка и Димитър. Милост за сестра Сашка, дома им и сина им Плевен. Милост за Маргарита от Плевен. Милост за сестра Петка, дъщеря и внуците и в Добрич. Милост за сестра Драка, слух, зрение и болки в кръста. Също за сина и Жори и дъщеря Яра и Яна и семействата им. Милост за Кристина и Емилия. И двете са болни сестри от шизофрения. И родителите им Теменушка и Николай. Милост за Александър, Евгений, Павлина и Росен. Милост за сестра Цецка, Васил, Иво, Цветелина. И чадата им и Антуанет. Милост за сестра Ваня и дъщеря и едната и почина. Милост за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и целия му дом, съпругата му, дъщерите му и детовете му. Милост за брат Панталей, Теменушка, Павло и Царение на Темичко и за Христо. Милост за брат Минко, сестра Цветана от Троян. Милост за брат Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Мануел и Кристиян. Милост за сестра Мария, Зарко, Емилия, Радослав. Милост за сестра Мария, Тербел и Йордан. Милост за Георги, Теменушка, Петер, Алица и Павел. Милост за Йоанна и Кирил. Милост за Цетка и Емил, деца и внуци. Милост за Яни от Бургас. Милост за Николай за задумяване. Милост за семейството на брат Мариус и църквата в Горна Оряховица. Милост за сестра Мария, Надежда, Ивана, Лили в Пещера. Милост за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Милост за брат Методи, майка му, баща му и сестра му. Милост за Светлин, чадата му и родителите му. Милост за Атанас, болен от шизофрения. Милост за Бойка, дъщери, зето и внуци. Милост за брат Тодор и Церение. И дъщеря му. Милост за Паришка от Видин и Церена от Драг за опазване на живота й. Милост за Новчето, нормализиране на кръвното и съвършено изцеление. Милост за Виктор Дом, чадата от Видин, пастира на църквата. Милост за сестра Мария от Мексико, духовно и физическо изцеление. Милост за Виолета, дом и родственици. Милост за Стефка, съпруга, деца, Павел и Вяра и сестра Ели и сестра и Ели. Милост за Бойка Колева, изцеление, благословение и работа. Милост за Светелина и Валентина, милост за сестра Богина, за изцелението на Александра, за Александър и другата и дъщеря. Милост за брат Йордан, краката, говора и дъщерите му и съпругата му. Милост за Иван и Пепа и децата им. Милост за брат Илия, Вяра, Ала и Стефан. Милост за брат Томи, Тодор, Самуил и Вяра. Милост за сестра Фирхия, брат Симеон, деца и внуци. Милост за брат Димитър, Султана, деца и внуци. Милост за Тодор Мачканов и семейството му. Милост за свещеник Стефан и родствениците му. Милост за брат Петър, сестра Милка и синовете им. Милост за брат Ивано Чурек, семейството му, сина му Георги и царене от депресията. Милост за Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави. Изцери Цонка от бронхопневмонията, Господи, и помилвай я.
Милост за сестра Красимира за пълно изцеление. Милост за Галя, дъщери, зетови и внуци. Милост за брат Петър и майка му, сестра Магдалена. Милост за сестра Христина и цари укрепи здравето й и сина й Георги. Милост за сестра Иванка от Етрополе за изцеление. Милост за сестра Иванка и Рада в Гърция, повтарате. Милост за Елена, Христо, Емил, децата на брат Димитър Куличев. Милост за Цветан, за работа и целени спасени на Лиляна. Милост за Снежанка, Йоанита и Петко. За изцелени на тримата, смили се на тях, Господи. Милост за брат Христо и чадата му. Милост за брат Панчо и семейството. Милост за сестра Маргарита, дъщеря и Ана. Милост за брат Коло и петте му деца и съпругата му. Милост за Александър, милост за Георги, милост за Яс, милост за Георги, Цветомир, Надежден, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, за благословени с подходящи съпруги, и Яков, сестра Снежана и дъщерите и за освобождаване и царението на Анелия. Милост за сестра Добринка, която е на химиотерапия. Доста време е пълно от рак, може би 3 месеца се молим и за нея. Милост за сестра Калинка и Славяна, дъщеря й. Милост за брат Димитър от Добрич. Милост за Димитър Ярчев. Няма информация, не се обажда на телефона. Милост за Любослав, освобождаване и царение. Благодариме на Бога, Любослав е добре и е започнала работа. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра за спасение и благословение. Милост за Антон в Италия. Милост за Снежина, болки в коляното. Милост за Красимир и българите в Австрия. Милост за брат Йордан и българите в Швеция. Милост за Калинка Ковачева и българите в Далас. Милост за Валя и Веселин и българите в САЩ. Милост за Любослав, освобождаване от демонично нападение. Милост за брат Николай, семейството му и българите в Сингапур. Милост за Янка Христова и българите в Германия. Милост за Иван и Цеца в Германия. Милост за Мария Штурм в Хамбург. Милост за Веско, за спасение и служение. Милост за Божидар, спасение и служение. Милост за брат Соньо, за изцеление. Милост за сестра Руса, децата и внуците. Милост за Ели, за работа и за задумяване. Милост за Антонио, Елия, Тодор и Лили. Милост за Весела, изцеление. Милост за Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав. Милост за Иван. Милост за Райна и Сашка и българите в Канада. Милост за Данаил, Таня и семействата им. Милост за Илия, Марияна и Ана в Правец. Милост за Иван, дом и чудата им. За Емил, дом и чудата им. За Георги, дом и чудата им. За Рахила и чудата им. Милост за Никола, Добринка и семействата им. Милост за Велислав, психични разстройства. Милост за Велислава. Милост за Марио Димитровград, изцеление на сърцето, разширени вени и болки в очите. Милост за Кеман Александър,
4 годишно дете, внук на брат Димитър, не може да говори в САЩ. Минус за ганка, щитовидна жлеза. Минус за вангелия, болезнени и херпеси, остопороза и безсъние. Милост за Левчо от Благоевград. Милост за брат Леонид и църквата в град Орша. Милост за Алексей за пълно изцеление. Милост за Тодор в Испания, брохоплемония. Милост за Десислава от Червен брак, депресия. Милост за Емилия, дом, чеда и внуци. Милост за Радостинка, дом и чадата й. Милост за сестра Севелина, брат Георги и Филоян. Милост за Никола, 12 годишен, детска церебрална фареза, майка му Мадлена, баща Николай, сестра Десислава. Милост за Теодора, нездраща и майка й за спасение. Милост за Милена, паник атака от Казалък. Милост за Петрана, изкривен гръбнак. Милост и царени от Перде. Милост за Иоанна, пучка на гърдите. Милост за Стойка и за Елена. Милост за Борана, за училището в Уганда. Българи организират училище в Уганда, българско училище, християнско училище в Уганда, Господ да бъде с Боряна. Молим те, Господи, за 12 годишната Кристина, която е след 4 диоптера късоглед и цели очичките. Молим те за Изабела, 13 годишна с 7 диоптера късоглед и цели очичките, Господи. Милост за Виолета за покаяние. Милост за Милка, 50 годишна обладана, за развързване и освобождаване. Милост за Явор, Радка, Красимира, Доротея. Милост за Теодора, Мариана и Кирчо Незрашни. Милост за брат Юлиан от Благоевград. Милост за брат Петър, Емила, Ростислав, Румен и Ваня. Милост за Наил, Таня, Кристина, Иван, Къна, Иван, Райна и Сашка. Милост за сестра Верка, Първолета, Димитър и Симеон. Милост за всички, които не са прочетени в този списък и се намират тук, на това място. Молим те, Господи, утеши всички мои близки, роднини, познати, за починалия мой кървен брат Бончо от брат Христо. Моля ви, брате и сестри, да се помолим на Господа за физическото изцеление на тялото ми, сестра, Господа. Благодаря ви, Господи, благодариме ти за тия души. Вярваме, че ще ги споменеш в Твоето царство. Един момент има още. Брат Христо има един списък, някой аз ги прочетах, но нищо няма да стане, ако пак се прочитат. Брате и сестри, много ви моля да се молите за сестра Румяна. Имала много атаки от Сатана. Тези бележки бяха и тук до чантата. Господ да укрепи и направи твърда и непоколебима във вярата и за покаяние на брати Лъчезар. Господ да го доведе до покаяние. Сестра Виолета. Подкрепете ме в молитва да спре миризмата в апартамента и да не ми създават проблеми където живея над мен.
Имам проблеми с стомаха и силно главоболие. Брат Ердин, милост Господи. За съжаление и на мене ими гърмат нощно време тия хора какво правятно, понеже не дочувам. Застани, Станислав и Александър и техните семейства от майка и милост Господи. На 3-5 съм на скенер, весела от младост. Опериране, ние се молим за нея за изцерене. За дете на Мариана и Димо, Господ да ги помилва и да ги благослови с детенце. Господи, молиме те сега за всички тия, които ги прочетахме. Помилвай ги, благослови ги, цари ги, Господи, и разреши проблемите им. И сега призоваваме Твоето присъствие, Души Святи, и като минеш от глава на глава и от сърце на сърце, посети ни със силата си. Пороси ни с Твоята кръв, Господи Исусе Христе, и очисти сърцата ни. Умовете ни. Духовете ни. Погледни на нас, Отче Святи, и правени през кръвта на Господ Исус Христос, и благослови ни. И помилвай ни. Със всякакви духовни, физически и царение на душите и телата. Молиме те, Души Святи, сега в името на Господ Исус Христос, и царявай, и премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай уши. И царявай гърла. Нормализирай кръвно налягане. И царявай сърца. И царявай панкреаси. Премахвай язви, гастрити, колити. И царявай бели дробове. И царявай черни дробове. И царявай жлъчки. И царявай бъбреци. Топявай тумори. Царявай, топявай камъни. И песъци в бъбреците и жлъчките. И царявай кости. И царявай стави. И царявай жили. И царявай мускули. И царявай генитали. И царявай простати. Алилуя. И царявай кожни заболявания. И царявай духовни заболявания. Молиме те, Господи, специално за брат Ердин. Развържи, освободи, очисти дома му от тая смрад. Ето след като бехме един ден при него, тази нощ не е имало тая миризма. Втори път посетихме, пак една нощ не е имало, после пак се появява. Разбираме, че това е духовно и затова те молиме този демон да изчезне в името на Исус. Също те молиме за дома на сестра Розалия. Господи, молиме те за Криси, Господи. Освободи Криси, Господи, да бъде развързана, освободена и царена. Пълен мир дай в душечката й, Господи. Да бъде спокойна, да спи спокойна, да не притеснява майка си, но да помага на майка си. Мило за Криси, Господи. Молиме те също за всички други, които имат проблеми. В момента са болни, помилвай ги, благослови ги и цари ги. Слава да бъде на името ти. Сега те молиме, Исусе, Сине Давидов, помилвай ни, помажи ни, пораси ни с Твоята кръв и освети ни, Господи. Алилуя! Вярваме, Господи, спомняме си за Твоите страдания на Голгота, на кръста.
Господи. И те молиме, Господи, никой от присъстващите на това място да не липсва на тайната вечера в Небесното царство, където Ти заедно с всички нас ще пиеш от плода на лозата. Слава да бъде на името Ти! Благодарим Ти, че ни позволяваш на нас грешните да участваме в Твоята вечера. Да, Господи. Да пиеме от Твоята кръв. Амин. Да ядеме от Твоето тяло. Амин, Господи. И вярваме, че заедно с този хляб ядеме Твоето Христовото тяло. Амин. Заедно с това вино пиеме Твоята кръв. Амин. Как става това, не знаеме. Едно знаеме, че думите, които Ти говориш, са 100% истина. Амин. А Ти казваш, който яде моето тяло и пие моята кръв, и има дял с мене. Амин. И аз ще го възкреся в съдния ден. Амин. И ние искаме всички ние да бъдем възкресени в съдния ден. Амин. Алилуя! Амин. Сега Те молиме, Господи, да благословиш тази вечера, да благословиш братята, които ще отслужат. Помилвай ни! Благослови ни! Освети ни! Очисти ни, Господи! Слава да бъде името Ти! Молиме Те, опази България от катастрофални земетресения! Помогни ни ние и народа ни да се каеме, за да не се изпълни това предупреждение, което си дал на брат Ядин. Това нямаше да ви се случи, ако бяхте се покаяли. Сега ние се каеме за греховете си и съжаляваме за всеки грах и вярваме, че Твоята кръв ни очиства от всеки грах. Милост за народа ни. Смили се и помилвай ни. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. За три възрастни сестри, за здрави сили, защита, спасение до вовеки, Лиляна Павлина, Страна София, за брат Деско, за неговото освобождаване, за баща му, брат Илия, а и майка му, за здрави сили, спасение, за брат Петър Чакъров, за милост, за страх Кристина, майката на брат Жоро, за здраве сила, сестра Крушина, сме виждали скоро. Сестра Петко, Бога ще я спомена. За всички тях, за здрави сили, защита и спасение домовете. За брат Здравко от Кюстендил и по-точно не само за него, и за сестра Фиданка, за пълно и целена, особено сестра Фиданка, която е самотна и има проблеми духовни и душевни. За брат Александър от Горо Ратни със съпругата му, за здраве и защита на дома. Свещеният Димитър го спомена за още един път за здраве, за защита служението и домът му. За един мъж, брат Алеша от Португалия, за пълно служение и защита. За сестра Галя Шевченко, за здраве, защита и на дома. За брат Петко и домът му ти го спомена, Господ да покаже милост. За брат Мирослав от Германия, не го споменахме, за него пак за здраве и защита. За сестра Елена от Пловдив, Господ да покаже милост. За сестра Хилда от Израел, за нея брат Йосиф, ти ги спомена. Ти ги спомена. Така ли? Така си изтърката. Той получи удар. Така ми пише, сега ми пише тук, че вече не може сам. Някакъв индиец го обслужва. Непрекъснато е вързан от игра на шах в интернет. И два ли са, или не знам какво е, хайде по-що го кажа. За милост. За сестра Таня, тя няма днес, пише ми за грип и гърлото. Не е тежко, но да се помолим за нея. И за сестра Драпко от Божурище ти я спомена, за кръста и за още нещо ми каза, няма за брат. И да благодарим на Бога, че тази зима нямаше толкова студ и мраз, колко го предръчиха някои човеци. И моля за по-нататък да има подходящи природно климатични условия, защото всичко от Него, чрез Него и за Него.
за да има хляб, за ленчуци и плодове, за сиромаси, тогава ще има и за нас. За милост към окаяни, ослепен от над 75 годишно атеистично и антихристско робство български народ. За милост. Амин. За освобождение България от духа на антихриста. За защита на беззащитите и освобождение от здравители. За управниците да не ги оставим без молитва, защото те са от Бога, обаче молим Господа, да не казва повече с нечестиви управници, а с такива, които имат страх Божия, милост към сиромасите. Първо Тимотея 2:1-5. И това е Господа, покажи милост към всички ни и домовете ни. Амин. Казвай, Панчо. За Христина. Гръмна уради. Ще има вести за Христина, ама да родът са добри. Амин. Добри вести. За Мариан. Един кълбой разнятва власо над главата. Кълбой. Ами какъв е това кълбой, не знам. Мариан е парализиран, ние се молим за него. Той щеше да бъде изцелен, надигна се от количката. Значи 18 години, или я забравих, не можеше да мръдне. И наляво, и надясно ходи в Русия, да му присаждат болови клетки. Никакъв резултат. Там има някаква много специализирана военно-морска болница, много известна в целия свят. Но нищо не се получи. И когато го посетихме с Димчо в Велико Търново, помолихме се и той се размърда, обърна се на една страна. След това щеше да стане, но една книга, това трябва да го чуят всички, които ме слушат. Имаше у него една книга на Петър Дънов и ние му казахме тази книга да бъде изсвърлена. Той не е тази книга, не мога да изсвърля. Надигна се на количката и пак седна. Разберете, Господ не се церемони, когато става въпрос за лъжливи учения, за духа на антихриста, както казва брат Христов. И много, много християни си загубват изцелението. И сега то е по-добре, но една книга му коства, същото е, нали, историята и с Норчето. Един портрет на Сталин, докато не се изпърли от този дом, тя казва, търсили са го целият дом, но не знаят къде е. Трябва да каже на майка си, на баща си, да го намеря този портрет, да си изпърли, докато този портрет е в дома и тя ще има проблем. Разберете го. Господ не се церемони. Не може да се сложи на двама господари, запомнете го. Не може да се сложи на Христос и на Антихриста. Ние ще сложим на Христос, на църква ще ходим и на антихристите, които хулят нашия Господ, и на тех ще им сложим, и на тех ще им ръкопляскаме. И после си чудим защо имаме проблем. Давай натам. Пантелей. На идване тук към църквата имах едно видение за него, облечен в тъмно-синя военна униформа, с бяла шапка на главата, май че е морска униформа, не знам. Не съм сигурен. Морски пехотинец. Може би, не знам. Ами Бог го призовава да благовества, да служи, да служи, Панчо. Аз имах две откровения за тебе, че трябва да служиш. Трябва да че задълбочава ми се парезата от кръста надолу към парализа от тебе. Ама ако служиш, няма да се задълбочава. Дало да се. Служете на Господа вашия Бог и той ще отстрани и сред вас болести си стъпна. Да благовествам поединично, нали? Защото иначе две приказки не мога да вържа на кръст. Ма нема две-три, ще си го напиши и кажеш, Господ иска ти да говориш. За написването трябва да ще си го напиши и го прочетеш. Освен това,
можеш да помазваш. Няма нужда да говориш много. Помазвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух. Не знам защо Господ иска ти. Има много желаещи, но Той иска ти да ги помазваш. Нали? Ти да помазваш. Не знам защо. Господ знае защо. За Любослав, ти първия път, когато спомена Любослав, не знам двама ли са. Да. Но като каза, че е по-добре, аз го виждам още преди. След като каза веднага името, виждам, че копае с мотика. Любослав работи, работи, вече работи в не фантастико, някакъв такъв някакъв магазин, продавач или касиер, мисля, че е станал. Това момче беше много зле, сега слава на Бога е добро. Добре, Любослав, Бог да го благослови. За Георги, Северина и Калоян. Значи виждам Георги да гребе с гребло каяк. Тия спортните лодки, гребе. Колко души са бъде? Това каяк, колко души са? Само той. Той е сам. Само той. Един, просто три, гребе. И осем. Един, трима и за семействата, за семействата, които искат да имат деца, виждам едно детенце седнало, малко детенце в светли дрешки седнало. Ще чуеме добри, добри вести за тия, тия семейства, които искат да имат деца. Сега. Бог да ви благослови. Бог да ви благослови. Брат Петре, е много дрехи някъде. А? Дрехи имало, да се помолим за това. А, добре. Ето ги, да. А, ето ги, да. Молихме се за целият ти дом. Нали? Ето тук, преди малко. За Пламен, за Нева, за всички. Господи, молим те за брат Пламен. В момента има проблеми и той като мен. Молим те да укрепи сърцето му, да укрепиш краката му, да му дадеш сили. Господи, благослови него и целият му дом. Изцери го, Господи, физически и психически да бъде добре. И сега издигам тези дрехи, за да бъдат осветени. Очисти ги и освети ги, Душе Святи, и очисти людите, които ще приемат тези дрехи. И когато бъдат поставени върху дрехите им, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви заповядваме всички болестни, зли и нечисти духове. Напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им. Идете там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. Амин. Пламен бяга по атлетическа питка. Пламене, тичай! Тренирай, тичай! Господ Исус Христос пред нощта, когато бе предаден, взе хляб и благодари, преломи и каза: вземете и ящете, това е моето тяло, за вас преломявано, това правете за мой спомен. Взе също после чашата, подир вечеря и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв, това правете, колчем пиете, за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде тоя хляб или пие чашата, Господне, недостойно, виновен ще бъде спрямо тялото и кръвта Господ. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни болни, а и умират доста, защото ако бихме изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А бидейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно с света. Затова, брате мои, кога се събирате на вечеря, чакайте се едни и други. Ако пък някой е гладен, нека еде вкъщи, за да се не събирате за осъждане. Останалото ще наредя, кога дойда. И така, благодарим ти, Господи, Боже на силите, който си удостоил да застанем
сега пред Твоя жертвеник и да паднем пред Твоята милост за прошка на нашите грехове, за греховете на всички и на нашия народ, сторени по незнание. Приеми, Господи, нашата молитва, направи ни да бъдем достойни, да я пренасеме и други моления и молби и безкръвни жертви за всички Твои хора и нас. И те молим чрез Светия Дух, в това служение, което сега и брат Петър посочи, дай ни, Господи, да бъдем свидетели чрез очистване на съвестта ни и да призоваваме във всяко време и всяко място, като послушници Твои, да бъдем изпълнители на Твоята свята воля Божия. Амин. Молим Те, падаме пред Тебе, благи човек любче, и Те молим, погледни на нашата молитва, очисти и душите, и телата ни. Амин. От всякаква спернота, и на плътта, и на духа. Амин. И ни дай безукорно и неусъдно да стоим пред тая Твоя жертва, която Ти си направил. Амин. И която и сега правиш, Господи. Амин. И всички, които заедно с нас се молят, дарувай Божия успех в живота, вярата, в духовното познание. Дай ни винаги с благоговение и обич и любов да Ти служим всички ние заедно. Амин. Безукорно и неосъдно и да се причастяваме с Твоите свети тайни, за да се удостоим в Твоето небесно царство, Господи Боже. Амин. И сега никой от свързаните с плътски желания и наслади не е достоен да пристъпи и да се приближи или да Ти служи, Царю на славата, защото да се служи на Теб е велико и страшно и за самите небесни сили. Обаче поради Твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие Ти даваш тая възможност, тъй като си станал човек заради нас. Станал си и архиерей за нас, въпреки че си господар на всичко и си ни предал да извършим тази служба, да извършим тая спасителна и безкръвна жертва, защото Ти единствен, Господи Боже наш, владееш всичко. И небесните сили, и земните твари. Ти си носен на херувимски престол. Ти си Господ на серафимите и херувимите. Амин. Ти си царят Израилев и Ти единствен си свят сред свети и пребъдваш. И затова Тебе, едничек, благ и добропослушлив, Те молим, погледни към нас, грешните и недостойни Твои ръби, отчисти душите и телата и сърцата ни. Амин. От всякаква лукава съвест и нас, които с силата на Твоя свят дух желаем да се облечем с благодата на тази служба, удостой да застанем пред тази Твоя света трапеза и да извършим това свещено действие за святото и пречисто Твое тяло и драгоценната Твоя кръв. И тъй пристъпваме пред Тебе, навеждаме глава и Те се молим, Господи, не отвръщай лицето си от нас и не ни отвърляй сред Твоите чеда. Но достойни нас, грешните и недостойни Твои ръби, да Ти пренесем тези дарва, защото Ти си, който се пренасеш и си пренасен, Ти си, който приемаш и се раздаваш сам, Господи Христе Боже наш. И на Теб, с безначалния Твой Отец и Пресветия и благия животворящ Твой Дух, въздаваме слава сега и всякога и във вечните векове. Амин. Амин. И сега, Господи Боже, Вседържителю, който единствен си свят и приемаш хвалебна жертва от тези, които те призовават от все сърце, приеми и те наши молитви, нас грешните, принеси ги пред Твоя свят жертвеник и ни удостои да Ти пренасаме дарове и жертви духовни за нашите грехове и за греховете на всички хора наоколо. Сторени по незнание,
и ни удостой да намерим благодат пред Тебе и да Ти бъде благоприятна всяка наша жертва, да се всели благия дух на Твоята благодат в нас и в тези предложени дарове и във всички Твои люди, които стоят тук и очакват. Да се възлюбим един другиго и в единомислие да изповядаме славата на Отец, Син и Свети Дух, единен и неразделен Троичен Бог. И сега, Господи Боже, молим Те да ни дадеш тая увереност да слезе Твоя Свети Дух, Господи, върху тези дарове. Амин. Върху този хляб, Господи. Амин. И да го направи Твое тяло. Амин. Което да приемем с дълбока искрена вяра. Амин. Че приемаме частица от Твоето тяло, Господи Боже. И да го приемем за живот вечен. За живот в Твоето царство, Боже. Амин. И Ти каза: вземете и ящете, ето това е моето тяло, което за нас се преломява за опрощаване на греховете. И сега Те молим, Господи Боже, направи този хляб Твое тяло. Амин. Направи този хляб, Господи, Твое тяло. Направи, Господи, този хляб Твое тяло. Амин. Алилуя. Да бъде той за очистване, оздравяване, освещение на този народ, който вземе от него. Амин. Сега, Господи Боже, Господи Боже, взимам частица от Твоето тяло. Моля Те, не ме изгаре, защото Ти си огън, който пояжда. А ме очисти и изгори всички тръни и бодили, които са в мен. Твоя душата и тялото. И за всички мои братя, Господи. Амин. Очисти ни, освети ни и направи ни частици от Твоето тяло, от църквата Божа. Амин. Заповядайте, братя. Помилуй ми, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост и изглади беззаконията ми. Много пъти ми умил от моето беззаконие и очисти ме от моя грех. Защото беззаконията си съзнавам и моя грех е винаги пред мене. Пред теб едничек се греших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ти обикна истината в сърцето и вътре в мен ми яви мъдростта си. Пораси ме си сок и ще бъда чист. Умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Теб съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакони. Сърце чисто създай в мен, Боже, и правия дух отнови вътре в мен. Не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мен. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Теб ще се обърна. Избави ме от кръвнина, Боже. Боже, на моето спасение езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богове, дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение. Въздигни стените Иерусалимски, въздигни и Твоя свят образ във всеки един от нас. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правда, разношени, всесъжени. Тогава на Твоя алтар ще възложат телци. Ще Те славя, Господи, от Твоето от все сърце. Да, добре. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах Господу: Ти си Господ мой, моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание.
Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми в приятно ми е, наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждам пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми. И още и плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя си, пътя на живота, пълна радост е пред Твоето лице. Блаженство е в Твоята десница навеки. Слава Тебе, Боже! Амин. Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Повярвах и за това говорих, силно съм съкрушен. В моята необмисленост си казах, всеки човек е лъжа. Какво да въздам Господа за всичките му благодеяния към мен? Чашата на спасението ще приема, името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. Скъпа е в очите на Господа смъртта на Неговите светии. О, Господи, аз съм Твой раб, аз съм Твой раб и син на Твоята рабиня. Ти счупи моите окови. Теб ще принеса хвалебна жертва и името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. Дворите на дома Господен посред теб, Йерусалиме. Алилуя! И сега Господ каза, вземете, пийте, това е моята кръв, която за мнозина се пролива. И ето, Господи Боже, Ти изпращаш Твоя Свети Дух, който прави от това вино кръв Господна. Молим Те сега, Святи Душе, слез и направи това вино кръв Господна. Амин. Молим Те, Господи, направи това вино кръв Господна. Амин. Молим Те, Господи, направи това вино кръв Господне. Амин. И целият Твой народ да приеме за изцеление. Амин. За освещаване. Амин. И за живот вечен. Господи Боже. Амин. Моля Те. Ето, аз имам да пия от Твоята кръв, Господи. И ме изгаряй. А ме освети и очисти и ме приготви за Твоето царство, Боже. Амин. И раздай. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала да засрамиш Твоите врагове, да направиш да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек, да го помниш и син човечески, да го похождаш, понизил си го малко нещо по спрямо ангелите, с слава и чест си го увенчал, поставил си го владетел на делата на Твоите ръце, всичко си покорил под нозете му, овци и волове. И затова хвалете Господа всички народи, прославяйте Го всички племена, защото Неговата милост към нас е велика и истината Господна пребъдва вечно. Славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да каже сега домът Израилев, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да каже сега думата Аронов, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Да кажат сега всички, които се боят от Господа, Той е благ, защото милостта Му е вечна. Потеснението се викнах към Господа и Господ ме послуша и на простор ме изведе. Господ е с мене, няма да се оплаша. Какво ще ми стори човек? Господ ми е помощник, ще гледам срещу моите врагове.
По-добре е да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на човеци. По-добре е да се уповаваме на Господа, отколкото да се надяваме на князе. Всички народи ни бяха окръжили, но с името Господне аз ги повалих. Обсъдихаме, обиколихаме, но с името Господне аз ги повалих. Обиколихаме, като пчели обикалят мед и угаснаха, като огън в тръне, с името Господне аз ги повалих. Блъснаха ми силно, за да падна, ала Господ ме подкрепи. Господ е моя сила и песен, той стана мое спасение. Глас на радост и спасение в жилища на праведните. Десницата на Господа твори сила, десницата Господне е висока. Десницата Господне твори сила. Няма да умра, но ще живее и ще разгласим делата Господни. Господ ме строго наказа, ала на смърт не ме предаде. Отворете ми портите на правдата, ще вляза в тях и ще прославя Господа. Ето портите Господни, праведните ще влязат в тях. Славете, че ме послуша Господи и стана мое спасение. Камъкът, който отвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа, един от очите ни. Той ден е Господ сътворил, да се зарадваме и да се развеселим в Него. О, Господи, спаси! Господи, помогни! Благословен, който иде в името Господне, благославяме ви от дома Господен. Господ е Бог и ни усия. Връзвайте с въже жертвата, водете към роговете на жертвеника. Ти си мой Бог, ще те славя, ти си мой Бог, ще те превъзнасен, ще те славя, защото ти ме послуша и стана мое спасение. Славете Господа, защото той е благ и защото милостта му е вечна. Слава тебе, Боже! Слава тебе, Боже! А след вечерата излезаха на плената и спяха химн. Алилуя! Чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса Христа. Нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно. Амин. Чрез Христа Исуса.
Nemo slava во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.